Ще пътуваш до Китай за първи път. Има няколко неща, които, ако не знаеш, могат да ти създадат сериозни проблеми. В Китай почти никой не използва кеш. Google не работи, а всичко се случва през приложения. Но ако си подготвен, пътуването ти ще бъде лесно, приятно и супер интересно. Първото приложение, което трябва да имаш, е WeChat. Това не е просто чат, това е цялата ти система в Китай. С него ще плащаш, ще пишеш, може да поръчваш храна, напитки, даже и да извикаш такси. Второто задължително приложение е Alipay. В Китай почти всичко се плаща чрез QR код, дори вода от малък магазин. Доста доподобява WeChat. Имат много сходни функции, но според мен Alipay е по-лесно за използване и по-лесно се добавят международните кредитни карти Visa. Без VPN няма да имаш достъп до Google, YouTube или социалните мрежи. Задължително го инсталирай преди да влезеш в Китай. Най-лесният начин за интернет е чрез eSIM, например чрез приложението Mobimeter. Купуваш пакет за Китай, активираш го още преди пътуването и имаш интернет веднага след кацане. Като в някои от тяхните пакети за интернет са свързани и с VPN и така може да си спестиш много проблеми при използването на YouTube, Instagram, Facebook, Viber и други. Но за всеки случай пак е хубаво да имаш инсталиран VPN, ако евентуално пакета купен от теб не поддържа тази функция. За навигация използвай Baidu Maps, AMap или Maps на iOS системите. Те са много точни и няма да направите грешка с тях. Google Maps често не работи добре в Китай. Google Translate и Pleco ще ти помогнат да превеждаш менюта, табели и разговори. Винаги носи адреса на хотела си на китайски. Не разчитай на английски и винаги имай резервен план. Кеш, карта пластика и записани адреси и телефонни номера. Ако искаш да се подготвиш за Китай още по-добре, започни да учиш китайски с Language Nest. Подготви се правилно и Китай ще ти хареса много повече.